Венци, това ли е плода на твоя труд? Това е. Правиме си сирене само за нас, да си имаме, за да си храниме семейството. Кой го прави? И снахата го прави, жената го прави, кой е свободен. Поред те ходят на работа. Фантастично е. Поред зрело сирене, истинско сирене, някой вика, че им мирисало. На мене не ми мирише много хубаво. Бе ми мирише на истинско. На истинско. Рецептата каква е? Като го издоиме, загреваме го до 68 градуса, след това го изстудяваме на 37,8, подсирваме го, нарязваме го като се хване хубаво, изцеждаме го пред тензух, след това го слагаме под тежест да го калапираме, го правиме соломура. Това, което отпадне от сиренето, изваряваме го, вадиме изварата от цвика, след това 3 кг цвик и 7 кг преварена вода, ги смесваме с 1,2 кг сол и го заливаме. И след 40 дена, 45, когато зрея, зависи от атмосферните условия, ние нямаме камери да е постоянна температурата. След това го премиваме, сменяме му соломурата по същия начин, същата соломура, го заливаме и така може да се стои 1 година. От 10 кг млеко излиза 2 кг и 300 озрело сирене.